Защото те имат около мощен морали нет, у них имунитет. Сплошно не только гонорея. Унези, които нямат морал, имат не само гонорея, а сифилис, спин. Така че моралът е по-важен. Много е хубаво, че го извеждате като квинтесенция. Очень не понравилось, что вы это на период выносите. Как... Что? Потому что разве бывает что-либо важнее? Нема, има нечто по-важно. Чем душа? От душата. Это есть тело. Има тело. Это дом. Това е думът. Для нашего... Второе – это разум. Второто е разумът. Разум. Второй – это этаж. Вторият этаж. Она намного сильнее, чем тело. И то много по-силен от тялото. Третье – это квинтесенция. Третото е добра и зла, квинтесенцията добра и зла, на определението на доброто и злото. Това е душата. А если человек, вся его жизнь крутится в обслуживании и потребности своего тела, целият живот на човека преминава, обслужвайки потребностите на тялото си, скажем так, по какво той ще се отличава от говедото? А когда его разум работает рабом, когато разумът отново е роб да обслужва тялото. Чем отличается это, скажем так, от обезьяны? По какво ще се различава този човек от маймуната? От животного. От животното. Мораль? Моралът? Это тот сокровище, которое сокровище, което се намира в възрастта. Нека сега да направим нещо реално и практично. Тук има един човек, той е ваш ученик, последовател, ще покаже демонстрация, комплект. Разкажете за него, представете го. Здесь находится мой ученик, одновременно мой наставник. Това е и мой ученик, едновременно наставник. Майстор на спорта по джудо, по самбо. Здравейте, заповядайте при нас. Президент на Асоциацията по ръкопашен бой на Русия. Сега, вие ще направите някаква демонстрация, така ли да разбираме? Вие сейчас будете демонстрация. Несколько упражнений. Да. Няколко упражнения. То, что говорит Мирза Карим Самакулович, онова, което разказва Мирза Карим Самакулович, именно същността е психосоматика. Либо в механике, упражненията могат да се правят механично и със страдание, докато тялото не разбере кой искаме, а в основата е емоционалното състояние. И когато се разкрива емоцията, чувството издърпва мускулната памет на здравия човек. Ето едно просто упражнение. Само стискаме и отпускаме пръстите. Когато го правим механично, най-много да стоплим тази участък. И правильно выстраивает суставы, позвоночник. Это усиливает пробуждение памяти. Извикаме усмивка, удоволствие и правилно поставим ставите. Какво се случва в този момент? Разжимаем, когато просто стискаме, отпускаме, но през насладата. Как минимум